Здравейте, аз съм Владо от Инкопос и това е нашия щанд на Месомания. Сега ще ви разкажа какво може да прави нашия продукт Инкопос. Той естествено може да се ползва в магазини, супермаркети, складове, производства, ресторанти, хотели, но сега искам да ви покажа какво може да направи той с версията си за Android. Тук имаме няколко устройства, които реално показват основните варианти, в които може да го ползвате за Android. Това устройство, например, е пригодено за работа в ресторант по-скоро. То е леко, с по-голям екран, но има силно NFC и може да ползваме това устройство да вземем поръчки, да ги завършваме, да ги спращаме към кухнята, а може и да ги завършваме и да вземаме пари после. Следващото устройство е това. То е малко по-малко, но за сметка на това има лазерен скенер и то може да бъде използвано в складове или може да съответно и в супермаркети, за да се правят ревизии, да се приемат доставки, да се правят продажби или поръчки, които да изписваме стоките. Удобно е, леко е и е удароустойчиво. Също така тези устройства са разлика от телефоните, имат батерии, които могат да бъдат махани, така че бързо да се смени батерията и да се продължи работа без да има нужда да се взима направо ново устройство. И третия вариант, който най-често се използва, това е десктоп устройство. Може да е такова, може да е в друг формат, но тук имаме софтуер, който е вече с по-голямо разположение на стоките, хоризонтално, и тук може да работим в магазин или супермаркет, като ако забележите отзади има и клиентски дисплей, който в случая е мъничък, но може да е по-голям и той показва сметката в момента, когато я набираме на клиента, така че той може да види какво всъщност си е поръчал и после да си плати. Също така тук има NFC, което означава, че може да се плати с карта на него. Също така има и принтер, който този не е фискален принтер, но може да бъде вързан това устройство с фискален принтер, например този Tremor F528, и да отпечата фискална бележка и това да е всичко, което ви трябва за вашия магазин. Аз съм Владо от Инкопос, последвайте ни в каналите и до скоро!